Здравейте! Днес ще можете да изберете специална рокля с нас. Тези рокли са универсален размер и както може да видите, стоят прекрасно, както и на момиче, което е M размер, така и на момиче, което е XS. Също така може да забележите, че тази рокля стои отлично, както и на момиче с бюст, така и на момиче с по-малък. Аз лично не харесвам рокли, които са по тялото, затова избрах този тип рокля, която в горната част е тип корсет, за да ме подчертава, а надолу пада тежко и разкроено, което не ми създава дискомфорт. Интересното е, че роклята пада като шлейф, но в същото време мога да ходя изключително свободно. Аз предпочитам по-тесни рокли по тялото, за да описват талията ми, въпреки че не съм го изпълнила както твоето ми стои уникално. Виж, момичетата от магазина на Лъбада ми казаха, че тези рокли са им бестселър и ние задължително трябва да ги пробваме. Ами хайде! Хайде! Ами сега изборът ни става още по-труден, защото на мен и тези рокли много ми харесват, и предните също много ми харесват. И аз съм много объркана. Не знам кое да избера. Аз съм сигурна, че каквото и да изберем, ще бъдем зашеметяващи. Хубавото е, че това V-образно деколте отново стои прекрасно и на жени с по-голям бюст и такива с по-малък бюст. Подчертава страхотно талията, цветовете са разкошни и са супер актуални за този сезон. Тази дължина уникална е. А цепката? Мале, много е секси. Аз обаче имам една изненада за теб. Знам, че много ще ни затрудни избора, но съм сигурна, че ще си много щастлива. Знам, че това са твоите любими модели рокли. Какво? Хайде да ги пробваме. Хайде! Много се радвам, че горната част е твърда чашка за мое по-голямо удобство. Аз пък много се радвам, че тази част е набрана, защото знаеш, че аз изпитвам лек дискомфорт в тази част, а така това ме кара да се чувствам много добре. И отново имам уникална цепка, която на снимките ми удължава кръка. Също така аз съм супер благодарна на Little Black Dress, защото предлагат винаги и обувки. Тези сандали са просто разкошни. Мисля, че перфектно се съчетават с тази рокля. Имат и камъчета, което е перфектният детайл. Ами сега, коя да избера от трите? Синята за сватба. Ами розовата, къде да я сложа? Нали сме канени на рожден ден? Ти ще облечеш розовата, а зелената и тъкмо ще си мачваме. Да, страхотна идея. Ами, хайде просто да вземем и трите. Хайде!